Направих китайски мол. Huh? I'm kidding, girl. Full face с гримове от китайския. Айде, преди да започнем искам да кажа, че имам почти всичко, освен праймър, сетинг спрей, гелче за вежди, може би още нещо, но изчакайте. Всичко съборих, но започваме. Тъй като в китайския мол нямаха четки, минах през Синсей и си купих 9 четки и 2 гъби за 40 цента мила. Ако са хубави, ще си заслужава, изглеждат хубави. Косъмът им е доста плътен, така че мисля, че ще си заслужават. Започваме с фондютена, който е на Sparkling Girls Feels. I love it. Мисля, че е добре цвета. HD Liquid Coverage. Last up to 24 hours. Mattifying Second Skin Effect. Издържа до 24 часа, което знаем, че не е така, но... Не са с такава четка, тъй като тези нямам за фондютен. Ами малко е жълтичък. Мирише на някакво цвете. Усеща се като чиста боя. В магазина нямаше абсолютно никакви адекватни цветове. Аз не съм виждал оранжеви китайци. Имам кадри от магазина, сега ще ви пусна да видите, ма какви стия цветове, бе, хора. Сега е ред на коректора. Искам само да ви покажа коректорите, които бяха в магазина. И не знам как открих това нещо, което се надяваме да спаси положението. Защото ако бяхме останали само така, положението ще е много зле. Коректорите също бяха оранжеви Доналд Тръмп type shit. Оставям коректора да си поседи и ще използвам този течен контур, който имам от She Glam, тъй като китайския нямаха контури. Ще използваме и малко чужда китайска намеса. Абе, аз смело. Тези четки пак нямам за коректор, затова пак ще използвам от She Glam тази четка, да смисли на китайска вълна. И нека видим коректора. Ами не се разбира много добре с фондютена отдолу, но разбирам го. Фондютена е отвратителен. Колко пъпки ще са ми излезнали утре, хора, за вас го правя, за вас. Радвам се, че си открих този коректор някъде из гримовете. Между другото имаше много гримове, но това, което аз гледах е да не са отваряни и ползвани. Тъй като само това ми остава. Но за момента нищо не е отваряно и ползвано.